приятели, това е един разговор с продължение. Няма да крия, че съм провокиран да потърся отново Явор за само да мина самолета. Вече мисля, че мина. Та провокиран съм да потърся Явор отново да поговорим, защото за мен, независимо от това, че го определям в личен план като по-скоро човек с либертариански убеждения политически, ми се струва, че той има много близки възгледи до това, което аз бих възприел като нормално, консервативно, дясно консервативно мислене. Помня, че в предишния разговор с Явор говорихме за образователна система в България. Без да имам самочувствие на експерт в тази област, неговото мнение за мен е важно. И си спомням, че той тогава разви една интересна теза, която, ако си позволя да обобща, вероятно не съвсем прецизно, но ти ще ме поправиш, се свежда до това, че съвременната образователна система сякаш не стимулира мисленето у децата, а по-скоро ги прави обществен продукт, лесен, как го кажа, лесен за обработка, безкритичен и в крайна сметка определено не мислещ продукт. Правилно ли съм те разбрал сега с дистанция няколко месеца от този разговор, който имахме? Това обобщение, Асене, не е мое, не е ново и е много често срещано при наблюденията на съвременните образователни системи. То е едновременно вярно и банално. Обяснението е историческо. Който се интересува от детайли в историческото обяснение, може да прочете в книгата на Джон Гато, на български преведена. Казва се Средства за масово обезличаване. Английското заглавие е Weapons of Mass Instruction. Естествено, има игра на думи, българския превод е приблизителен по смисъл. Там той с цитиране на книги от края на 19 век проследява историята на въвеждането на задължителното държавно образование в Съединените щати, как то е буквално внесено от Европа, от Прусия, от американски прогресивни мислители от края на 19 век, като инструмент за социален контрол. Тогава не е имало политическа коректност и социалният контрол е бил нещо едновременно модерно и добро в свят, заплашен от масови революции и от постоянния страх как може да управляваме недоволството на все повече множащите се маси, работническата класа. Как, не разбирам много ясно, как социалният контрол, това ли беше израз, който употреби, да, може да бъде нещо позитивно? Аз чуя ли за социален контрол, се сещам за народна милиция, за тайна полиция политическа, доразви? 19 век няма опита на 20 век. Окей, добре. Добре. Това е времето, когато се ражда съвременния расизъм. Той не е роден в Германия, той е роден в англосаксонските страни, в Великобритания и в Съединените щати. Това е времето, в което се ражда евгениката, това е времето, в което желанието за легализиране на абортите има една основна причина и водещ мотив. Това е намаляването на популацията на чернокожите, които са възприемани точно като бързо множащи се под хора. Унтерменш. От тогавашния елит или хората, които са смятали, че това би се превърнало в социален проблем. Ние сега знаем, че това не е социален проблем. Но въпреки, че вече имайки опита на толкова много години и опита, че не е социален проблем точно това, а че страха от това е социален проблем, виждаш, тези неща нито са нови, нито са преодоляни толкова години след това. Добре, окей. Очевидно съм запомнил правилно твоята теза и в голяма степен аз я изподелям. Вероятно, защото вече така преминах във втората половина на живота си, да го кажем, и нещата ми се струват вече доста доста по-обвързани в своя исторически и хронологичен, нали, ход, да го кажем така. Едно е, нали, да гледаш на живота на 20, друго е да гледаш на живота на 2 пъти по 20, дори повече от 2 пъти по 20. Да преминем към политическия разговор от този въпрос. Ти спомена за християнството. В момента една от сериозните атаки срещу
политическите опоненти, например, ако гледаме коста ляво-дясно, либерално-консервативно, е обвинението срещу консервативно мислещите хора, такива като теб, надявам се и като мен, че ние едва ли не изваждаме религията като, нали, вярата, в това случай християнството, като един от основните ръководни принципи, осмисляйки света, включително и политически. Това порок ли е? Не, разбира се, само че разговора за ляво-дясно и либерално-консервативно е невъзможен, ако преди това няма съгласие върху предпоставките, че разбираме едно и също, когато говорим за ляво и дясно, и либерално, и консервативно, и че те всъщност не се покриват. Ляво и либерално не е едно и също, и дясно и консервативно не е едно и също. Проблем е, че лявото си присвои либералното. А дясното и консервативното там какво се случи? Проблем е също, че лявото в манера, който използва да обобщава всичко, което не е съвпадащо с неговата позиция, го праща в другия екстрем, в десния екстрем, и там се оказах всичко свързано с консерватизма, с дясното, с всички неща, които не се възприемат като прогресивни и леви ценности. Проблем не е това, което ти казваш, проблем е загубата на нюанса, проблем е радикализацията и заемането на екстремни позиции. Проблем е загубата на центъра, и проблем поради загубата на центъра е загубата на нормалния дебат за тези неща. Правилно ли те разбирам, и аз съм склонен да съглася с това, ако това казваш, че екстремното ляво в своето желание да, как да го кажа, да обясни всичко през собствената си концепция, различните неща е склонно да ги етикетира и да ги изхвърли, да се опита да ги изхвърли в противоположното си крайно. Да, ама това е много елементарен механизъм. Слагаш пеоративен етикет на нещата, с които не си съгласен, и това те освобождава от отговорността да водиш дебат. И това е елементарно. Използва се от всички, не само от крайното ляво. Използва се от тия същите, които по същия начин в момента си присвоиха консерватизма, за да служи на националистически политически амбиции. По същия начин, както бих казал, че лявото и либералното в никакъв случай не съвпадат, в никакъв случай национализма и консерватизма не съвпадат. Това ще я те питам. Тогава обвиненията, да речем, към нашия кръг, към нашия политически мислещ сектор, сегмент от обществото, че ние по същия начин етикетираме различното като комунистическо, като националистическо, няма ли да са валидни? Те биха могли да са валидни, вероятно в част от случаите са валидни, когато не успяваме да защитим това, което имаме на ум. Ако го използваме за етикет на някого, с когото не бихме искали да разговаряме за неща, за проблемите, то тогава обвинението е напълно валидно. Но когато анализираш една политика, която се рекламира като дясна, но която всъщност е един етатизъм, увеличаване и задълбочаване на държавната намеса в нещо, каквото и да е, независимо дали е в икономиката или в личната сфера, това не е дясна политика. Ако има нещо, което би могло, около което бихме могли всички да се съгласим, че може да остане единствен признак за дясно срещу ляво, това е повече държава или по-малко държава. Доколко е важен този разговор? Защото това, което мен ме дразни в днешния политически речник, да го кажем така, включително и в България, сред българските нови или традиционни политици, това е опита да се размие точно тази граница между лявото и дясното и да се обезмисли по някакъв начин нуждата от разговор за ляво и дясно в политиката. Важен ли е според теб този разговор? Важен е разговора за смисъла на думите. Важно е да не се отказваме от значението на думите, които ползваме, понеже територията на езика е територията, на която се отстояват идеите. Затова е важен разговор не само за лявото и дясното, а за всички останали неща, с които се описват идеите.
не е добра тактика, когато едно понятие когато с едно понятие започне да се злоупотребява, когато значението му се размива, когато значението му се подменя. Тоест, когато се говори ефемистично, а политическото говорене в по-голямата си част е ефемистично. Не е добра. Това е, използваш един малко по-такъв сложен синоним на политически коректното говорене, при което избягваме да назоваваме нещата с истинските имена, за да не, евентуално да не проявим микроагресия срещу някой и той да ни разтълкува по грешка. Това е частен случай на ефемистичното говорене. Той е модерен феномен поне на 150, откакто съществува модерната политика. Той е да не казваме едни неща, които са неприятни, да ги заменяме с други, за да може така да пробутваме на пазара на идеите неща, които иначе не биха били приети добре. Като случая с Пипи Дългото чорапче и баща, който е цар на... Който е негърски крал. Негърски крал, пък сега трябва да е какъв момент? Афроамерикански? Според мен не е добра стратегия да се отказваме от адекватното на историята и на културата разбиране на контекста на едно литературно произведение на историята си в Европа. Отказа от разбиране на контекста е всъщност отказ от култура. И това според мен е грешка. Отказа от култура ли е това също, което и традиция, ако щеш, и историческа свързаност, ли е това също, което консервативно мислещия човек се противопоставя? Ама пак, аз не съм сигурен, че съществува такъв животински вид консервативно мислещ човек, когато говорим за него. Отзад ще се окажат много различни хора, които имат различни идеи, които формулират различните си идеи по различен начин. Така че преди да групираме хората като консервативно мислещи, пак казвам, разговора за смисъла на думите не само не е свършил, той не е почнал. Много малко хора от тия, които... Кажи ми, колко мислиш от хората, които имат някакъв skin in the game в политиката, са правили политическия компас и са наясно какво е той. Какво означават двете измерения и какви са възраженията, защото той е несъвършен инструмент, но все пак е нещо, на което може да стъпим. Голяма част от хората, с които аз се случва да разговарям и да споря за ляво-дясно капитализъм и авторитаризъм, нямат представа за тая координатна система, която би трябвало поне в съвременната политика, ако сме част от Европа и от тая част на света, да сме наясно с тая база. Честно ти кажа, не знам. За себе си знам, че съм го правил, някои резултати ги приемам, други ме стряскат. По същия начин и аз. Не е въпросът да го... Не става дума да го приемем като катехизис, като някаква библия на политическото определяне, нали? Аз като си заковеш точката и това е всичко. Въпросът е обаче, че много хора дори това просто разграничение между ляво и дясно, като в политическия компас те се определят за определене на позициите спрямо икономиката и държавната намеса в икономиката. Да, и размера на държавата. И авторитарно и либертарно. Да. А това, за което ти искаш да говорим, консервативно и либерално, това е трета ос, която можеш да я конструираш като комбинация между двете съществуващи. Е много интересен. Интересно е да водим този разговор, но как бихме могли да го водим, ако не сме стъпили на едно разбиране за ляво и дясно, за което си стискаме ръцете? Може би трябва да поясня още малко. За мен разговор е важен не точно в контекста либерално-консервативно, защото аз смятам, че това е мое лично мнение, вероятно мнозина биха го спорили в една или друга степен, но аз смятам, че либералното, класическото либерално мислене политическо, то е дясно. То може би е не толкова дясно, колкото консерватизма, но то е дясно. Въжат едни и същи правила. Личността, собствеността, личното достоинство и така нататък. Нали? Китовете, дори ако ще го разгадаме на консерватизма, трите ли, колкото и да ги изброим там, нали? Те са в голяма степен се припокриват. За мен е важен разговор в контекста на това, съществува ли в момента в световен мащаб, ако щеше Америка, Канада, Западна Европа, ако щеше целия Европейски съюз, Източна Европа, съществува ли наистина тенденция за
опит за, ти говори за това нещо в началото, присвояване, открадване на либералните термини от лявото политическо мислене и говорене. И ако да, тогава този ляв либерализъм, вече той е в от другата страна на уста либерално-консервативно, срещу него е ляво-либералното. Съгласен ли си с това? Съгласен съм с това. Не веднъж съм чувал, и сигурно и ти си чувал, мнението, че класическия либерализъм е днешния консерватизъм. Много от хората, които, които в, на Запад, в Съединените щати, които се възприемат като част от днешното дясно, заявяват за себе си, че са класически либерали по убеждение. Много от либертарианците смятат, че в основата на съвременния либертарианизъм е класическия либерализъм. Така че няма как да говорим за тия неща, без да отчитаме историческото развитие и на къде се е преместил прозореца на Овертон. Да. Добре. Тогава ще доразвия въпроса. Ако приемем, доколкото разбрах, ти се съгласи с моите опасения или усещане за нещата, свързани с левия опит да се похити либералната идея, ще продължа въпроса. Има ли възраждане тогава на тези леви идеи? И ти би ли приел разговора за валиден по отношение на, примерно, възраждащия се марксизъм в културната сфера? Или културния, неомарксизъм, културния марксизъм? Как да го приема този разговор? Съгласен ли си? Доста време. С кое да съм съгласен? Има хора, които го отричат, включително и в България, включително и политици казват, това е нещо, което не е валидно за България, то е валидно за Канада, за САЩ, за Западна Европа, но у нас това не е така. Ние имаме по-важни проблеми, например, борбата с мафията. Вярно ли е това твърдение за теб? Аз... Не, не е вярно това твърдение. По никакъв начин у нас проблема не стои толкова драматично, колкото стои на някои места в Съединените щати. Окей, това е вярно. Но това не означава, че ние не сме част от същия културен кръг. Че сме се разболяли, образно казано, малко по-късно и затова симптомите са малко по-леки у нас. При нас разболяването не само... Как да кажа, ние сме една щастлива територия. Щастлива? Да, защото ние не участваме... Ние не сме активен агент в световната история, ние сме периферия. Добре. Периферия сме още от времето на Византийската империя. Периферия сме по време на Османската империя и сме периферия на Европа в модерната история. Периферия на западния свят. Това има своите предимства, има своите недостатъци. Исках да спомена следното предимство. У нас голяма част от нещата, които се случват, са имитация. Не, не. Слушам ти с интерес. Да. Което означава, че и дълбоките трагедии, които се случват и биха могли да се случат от страните, които са водещи в съвременното политическо и културно развитие, у нас се случват под формата на имитация. У нас трагедиите също са имитация. Това е нещо добро. Ние по-лесно ще оцелем по този начин с по-малко ресурси. И с по-малко щети. Да. Нашите... Поради той, нашите културни марксисти не са толкова страшни, колкото западните културни марксисти. Те са по-скоро смешни. Защото и те са имитация на това, което идва оттам. За съжаление, същото мога да кажа и за нашите консерватори. Може би мнозина от либертарианците също така. Защото когато се задоволяваш с имитация, ти не навлизаш в дълбочина. Така че това е една характерна наша обществена особеност, от която никой не е имунизиран. Този по-голям проблем там, отвъд океана на 7-8 хиляди километра, в рамките на няколко изречения, защото все пак искам да се впиша в 20-30 минути разговор с теб, но как би го описал? Най-съществените проявни форми на този проблем. Не съм сигурен, че съм компетентен да давам мнение толкова много, но ми се струва, че там, както и тук, загубата на, на достатъчно голяма свързаност с
историята на общността, разбиране на, на това какво от това, което живееш днес, го имаш като културен контекст, който се е случил с течение на няколко стотин години в Америка или няколко хиляди в Европа. Неразбирането на тези неща създава тоя нов човек, едноизмерен по Маркузе, който който прави глупави логически грешки, когато изказва мнение по политически въпроси и звучи на себе си и на тия, които го слушат мъдро. А всъщност е повърхностно. Да речем, аз лично смятам, че американската конституция е едно от върховите постижения на, на човешката цивилизация. И смятам загубата на познание и разбиране за това, за нейната важност, за нейната същност и загубата на способността да бъде интерпретирана и прилагана в живота там, че е източник на, на, на нещастия, които биха могли да се случат на тамошното общество. Но то е по асоциация и наше нещастие, защото таткото на американската конституция е британската харта на свободите от 13 век. Тоест, това е собствено европейско развитие на понятието за индивидуална свобода, индивидуална отговорност, което е еволюирало, това е социална еволюция, в течение на поне 2000-летия. Защото в основата му е смесването на римското право и римската администрация и армия с юдео-християнската традиция, изразена в културата на елинистическия свят, която после става се появява християнството и се разпространява. Тоест всичките тия неща заедно създава с течение на много векове това, което по някакво стечение на обстоятелствата кристализира като концепциите, изразени в оня уникален исторически момент в Съединените щати. При написаното на... Да. Ако приемем, че основният пункт на тази конституция е свободата, личната индивидуална свобода и ограничението на възможността държавата да те потиска по някакъв начин, тогава естественият контрапункт е потисничеството. Би ли приел или би отхвърлил, и как би отхвърлил, ако не приемаш, една идея, която е свързана с това, че някаква форма на колективни права, колективна идентификация е по-ефективно средство за лична свобода от ясно прокламирани и добре защитени индивидуални права и свободи. Разбрах ли въпроса? Разбрах ти въпроса. Непознаването на историята прави възможно да задаваме тоя въпрос отново и отново. То е все едно да задаваш въпроса отново и отново. Не ти ли се струва по-добре да бръкнем с два пръста в контакта или с пирона в контакта? Или в вентилатора. Нищо, че предния път се изпържихме. Защо да не го пробваме пак? Този път може би няма да се получи така. Никой нормален човек, който може да събере 2 и 2, не би направил подобен елементарен физически експеримент. Но социалните експерименти не са елементарни, тъй като те... Да ги изчакаме да преминат. Добре, те къде те прекъснах? Та когато става въпрос обаче за социални експерименти, там от една страна се проявява тая особеност на силно завладените от идеологии хора да пренебрегват емпиричните факти, които противоречат на доктрината. Това не е само особеност на силно религиозните хора, а на силно идеологизираните хора е особеност да пренебрегват фактите. И после, когато става въпрос за социални експерименти, всеки тайно се надява изпържването да се случи на някого другиго, а не точно на него. Винаги се надява той да е от получаващия край, а не от даващия край. В продължение на разсъжденията за колективните и индивидуалните права и свободи, нали,
трудно използвам това словосъчетание права и свободи, защото винаги се срещам за един много порочен и вреден за България политически субект, но да ми извиняват нали, хората, които ни гледат, нямам ДПС в предвид. В контекста на индивидуалните права и свободи, има ли някоя свобода, която да не може да бъде според теб защитена достатъчно добре на ниво конституция или някакъв приложим закон, та това да предполага и да налага укрупняването на правата в колективни права, черпането на тази свобода от колективни права? Да, според мен самите приказки за колективни права са плод на правно невежество. Нашата правна система, която прави живота ни възможен такъв какъвто е, тя борави единствено с индивидуални права. Колективни права е нонсенс. В правен смисъл, ако се опиташ да го вкараш, ти получаваш идеологизирана правна система, която борави с ефемизми, за да налага политическата воля на някаква група в нарушение на защитените от Конституцията индивидуални права и свободи. И това почива върху разбирането, точно на тази, върху идеята по-скоро, не разбирането за тази потисничество на една група от хора спрямо друга група хора. Това почива на разбирането, което много хора имат и което със сигурност в модерния си смисъл е марксизъм, че обществените взаимоотношения представляват борба на групи хора. И с това се изчерпва, да. И с това, че се изчерпва класова всичко. Борба. Класова борба, но понеже се видя, че предсказанието на Маркс, че работниците ще стават все по-бедни и все по-бедни, докато вдигнат революция, не се получава. При капитализма работниците стават все по-богати и все по-богати. И от време, това са проверими статистически данни. И голяма част от тях непрекъснато стават капиталисти, а голяма част от капиталистите непрекъснато фалират. Тоест... Има социална динамика, която и тук отваряме друга голяма скоба, няма по-голям. Единствения изравнител на неравенството е социалната динамика в модерността. Преди да получим тая огромна социална динамика, която има. Социална динамика, знаем какво значи, нали? Трябва ли да го поясним за зрителите? Предполагам, че социална динамика е степента, с която бедните стават богати и богатите стават бедни. Това е социалната динамика. Надолу. Според съвременната статистика за Съединените щати, едноцифрен процент от богатството на тези, които са в най-горния 1% е наследено богатство. Разбираш ли това какво означава? Разбирам. Това означава, че след едно поколение 99 души от най-богатите ще са нови. Няма да са в тая група. Ще са в друга група. Това означава, че в рамките на един живот, средно погледнато, човек има добри моменти, има лоши моменти, в колкото по-свободно капиталистическо общество живее, толкова повече тая динамика допринася за неговото благополучие. И толкова голям е шанса да има добри моменти. Повече добри моменти. Да. В течение на един живот. Което в края на краищата се потвърждава и статистически заради огромното богатство, което се вижда натрупано с вече достатъчно поколения живот по този начин. Неразбирането на това как функционира обществото, което прави възможно благоденствието и мира, който имаме в момента, ражда глупости като колективни права, права на животните, права на природата. Това е една от ирониите на богатството на капитализма. Само при капитализма... Имаш и богатство на идеи. Само капитализма дава толкова много ресурси, че най-глупавите хора да не умрат от глад. Във всички останали случаи в историята, ако не тичаш бързо, или ако не мислиш бързо, ако не си силен, ако не умееш добре да се кооперираш с всички останали хора, ако не умееш да си сътрудничиш, ако не умееш да участваш в йерархиите продуктивно, ти си до там. За първи път обаче, от 200 години насам, след индустриалната революция, обществото произвежда толкова много, че може тия хора, които по естествен начин биха изчезват, те не изчезват. Не само, че не изчезват,
не умират от глад. Не само, че не умират от глад, завършват средно образование. Не само, че завършват средно образование, но могат да участват на пазара на идеи, могат да се кандидатират за изборни длъжности. Всичко това не би било възможно в една друга сфера. На практика, капитализма прави възможен комунизма. Идеята за комунизма. Добре. Кое кара тогава хората, които мислят по различен от твоя и моя, нескромно казано, начин, да гледат не толкова в... да се взират не толкова в факта, че наистина тези най... как да кажа, най-нуждаещи се слоеве от обществени слоеве имат възможност и голяма част от тях, полагайки усилия, прощавайте, се издигат нагоре, а се вторачват в това, че най-високия слой, тези 1%, нали, най-богат, колко те са богати и колко те имат привилегии, не привилегии, а възможности, добри възможности, да кажем така. Защо гледат, разбираш какво направи, защо гледат, защо аз гледам колко ти живееш добре, вместо да гледам това, че аз имам възможност да започна да живея по-добре? Мен религиозното обяснение ме устройва напълно. И то е? Десетата Божия заповед. Окей. Okay. Не пожелавай. Пожелавай, да. Тоест, водещ при този сантимент е зависта. И когато човек се освобождава от морални императиви, които се възприемат като трансцендентни, такива независещи от твоето разбиране и приемане, когато приемеш, че всъщност приемаш за добро това, което ти изнася в момента, със сигурност едно от първите неща, които се приемат като dispensable, като нещо, от което можеш да се освободиш, а това са забраните не кради и не пожелавай. И съвременната среда много улеснява подобно поведение и много затруднява поведението на човек, който иска да спазва тия правила. Не кради и не завиждай, защото представи си с какво е заобиколен един съвремен телевизионен зрител. Само в... ако 2 часа вечер гледаш телевизия, запиши си на един лист стойността на това, което се рекламира. Автомобили и всякакви неща. Скъпи играчки. Скъпи, да, играчки, телефони. Тоест, непрекъснато ти се казва, ти можеш да го имаш това, ти можеш да го вземеш, което... Не, ти можеш, има го, вземи го. Така, има го, вземи а го. А дали можеш вече, нали, не ти казват, положи усилия, за да го вземеш. Не? Да, казва ти, обади се на ефтин кредит. Да. Ама този ефтин кредит има с 30-40% лихва. Точно така. Тоест, човек престава да съобразява себе си в един реален контекст с други хора, с които има определена професия, изкарва определени пари, има определен стандарт на живот, а съобразява себе си с всичко, което би могъл да пожелая на този свят. Включително и всички тия красиви жени, които са по телевизията. Да пожелая, но дали го е заслужил преди това? Това ли казваш? Има не, защо? Сега чак пък и заслужил. Окей, не заслужил. Дали си го изработил? Хайде, не заслужил. Да, бе, да, ама чак пък и изработил. Викаш, щом го има, значи трябва да го имам. Щом може да се вземе на кредит? Чакай, ти ме караш да се замисля, това е всъщност идеята за... Нали, едно време, когато бяхме много по-млади с теб, шегата беше, че общото, чуждото е общо, пък моето си е мое. Бе, нали, това не е ли тази изчистена кристална... Моето е мое, чуждото е наше. Чуждото е наше, да, точно. Това не е ли тази кристална социалистическа идея, нали, за живота? Да, това е кристалната социалистическа идея за живота. Добре. Аз мисля, че това е един хубав финал за нашия разговор. Тоест, консервативния, десния, либералния политически дискурс, нали, ще използвам тази фенси чуждица, или разговор, нека го кажем на нормален език, е необходим именно за да се противопоставим на кристално чистата социалистическа идея «Моето си е мое, чуждото е наше». Така ли е това? Знае ли не? Окей, много ти благодаря за този разговор.